Уважаеми дами и господа, за мен е голяма чест и разбира се удоволствие, че имам възможността да връча специалната награда на община Русе. Преди да обявя кой печели, само ще кажа, че днес завършваме втория страхотен ден от едно прекрасно мероприятие, съчетало уикенд туризъм, туристическото изложение и фестивала на туристическите анимации. Тази година е по-различно, мисля, че тази година е и по-добре. И това, което сме си говорили с нашите партньори и организатори, че до година ще направим така, че да има място за всички желаящи, които искат да сложат щандове, да го наситим с мероприятия и да имаме още повече зажедняла за зрелище, атракции и публика. И сега ще обявя специалната награда. Тя отива за Багатур, Стара Загора. И тази награда е придружена с прекрасната статуетка на Нина Иванова.